става, готини хора? Здравейте от мен, аз съм Борис Мадолев от Stronken & Shred и сме на гости в една наша клиентска двойка, Тони и нейния мил и прекрасен съпруга Сен. С оглед създалата се ситуация, знаем, че не всички от вас могат да посещават фитнесите. Именно по тази причина решихме да ви покажем една тренировка в домашни условия, чиято цел ще бъде да сваляме мазнини. Тони, вече я познавате, няколко пъти е участвала в нашите клипове. Нашето приключение с нея продължава. Вече сме свалили повече от 18 кг, нали така? 17 кг. Гоним 18 кг и ни оставят до стигането на целта още някакви 5-6 кг, които ще ги преборим именно с тази тренировка днес, която ще видите. Са ви необходими много малко уреди, така че ако не искате да посещавате фитнес, не обичате да седите и да се потите с други хора, инвестирайте малко пари, ще ви кажем после колко и съответно направете тази тренировка и отслабнете бързо, лесно и качествено. Това, с което започваме, както ви приканвам да започвате всеки път, е загрявката. Нужно е, в случая тренировката ще бъде с ценна част, тя да започне да загрее, в случая работещите стави. Тук имаме трите стави. Глезен, коляно, тазобедрена, които трябва да се загреят в синхрон, за да може съответно да изпълнявате движението качествено, а и да увеличите обхвата на самото движение. Първото упражнение, както виждате, това е goblet squat, или една от вариациите на клек. Супер добро упражнение за горна част. Защо започваме с него? Изключително енергоизразходващо упражнение. Виждате, включени са по-голямата част от мускулатурата в тялото, цялата долна част работи, предно-задно бедро, глутеус, както и разбира се стабилизиращите мускули на колена, тъй като се стабилизира заради тежестта, която използва, а ластика пък натоварва допълнително абдукторите и адукторите в нейното тяло. Тоест, с едно упражнение правиме комплексна тренировка за крака и същевременно хабиме адски много калории, защото са въвлечени големи мускулни групи. Задължително трябва да присъства във вашата тренировка клека като начално упражнение. Защо го правим и като първо? Защото е силово, енергоизразходващо и съответно най-тежкото упражнение в програмата. Винаги слагам най-тежките упражнения първи. Елементите, за които трябва да внимавате в клека, на първо място са коленете, т.е. посоката на пръстите определят посоката, на която ще отидат коленете. Това се прави, за да не може крака да не влиза навътре. Ако крака влезе навътре, тук се вижда да се повдига петата, което в случая при Тони не се случва. Друго нещо, за което трябва да се внимава, е гърба да седи стегнат и изправен. Така човек може да балансира добре и съответно тежестта да не го подведе напред. А и в изометрия работят мускулите, както на гърба, така и тези на корема. Косите мускули, страничните. Хубаво е, когато сте в изходна позиция, ето така, да стягате и отзад глутеуса, за да може допълнително да го активирате и да хабите калории още повече, а и не само да хабите калории, да активирате глутеуса като подещ мускул и съответно той да изпълнява по-голяма част от движението, а всяка жена знае, че иска да има хубаво изтегнато дупе. Следващото упражнение, което ще продължим в програмата, е рамен на прес. Виждате, това отново е комплексно упражнение. Може да се изпълнява както в нейния случай с дъмбели, така и с штанга, с тежест. В варианта с штанга е военна преса, който сме показвали, може да отидете в някои от нашите по-стари тренировъчни видеа, за да видите. Това е вариацията с дъмбели, като тук е важно какво? Важно е тежестта да пада по самия, да стъпи на възглавничката на китката, за да няма изкривяване, да пада по самата кост, както виждате се случва при тоник. Виждате, тази кост седи постоянно права, защото центъра на тежестта е върху нея. Натоварените мускулни групи са рамото, цялата и трите глави на рамото. Като синергична мускулна група бих казал, че работи и трицепса. Определено при това упражнение половината серия може да се брои като серия за трицепс. Нещо друго, което трябва да обърнем като внимание.
Това е многоставно упражнение и техниката от изключително значение. Отново, тук имаме много голямо хабене на калории, защото участва огромна група мускули, рамена, ръце, а отделно и като балансиращи мускули се включват и мускулите на корема. И всъщност комбинация преди това клек, сега рамен на преса, помага изключително много на Тони хем да хаби калории, хем да тренира и корема в изометрия. Тоест, докато си прави рамо и корема се натоварва. Така че не изпускайте това упражнение от програмата си. Друго нещо, на което трябва да обърнете внимание, е при краката. Широчината на стъпването трябва да бъде на широчината на раменете, за да може съответно да имате стабилност, и глутеуса и краката в частност да бъдат стегнати, за да може съответно, ако тръгне леко кръста да се изкривява назад, разбалансирано от тежестта, глутеуса да поеме тази това натоварване и съответно това не се отрази в гръбначния стълб и в кръста. Следващото упражнение, с което ще продължим, е румънската тяга. Супер комплексно упражнение, основно акцент, задно бедро, глутеус, гърба работи в изометрия. Тук това упражнение сме го коментирали няколко пъти, разбира се, след малко ще обясня отново технически как трябва да се прави правилно, но да обърнем внимание на тяхното оборудване. Виждате вече, дъмбелите са доста с повече тежести, съответно Тонка, по колко е всеки от тези дъмбели 17. В момента? По 17 кг. Тяхното оборудване, между другото, въпреки че е и за вкъщи, е на едно доста добро ниво, като имайте предвид, че не е нужно да ходите до някой скъп спортен магазин, за да си намерите необходимите уреди. Те ни споделиха, че са си ги взели втора ръка от някой приятел. Вие винаги имате варианта да се насочите към някой сайт, в който се предлагат различни обяви за такъв тип оборудване. Няма да казвам какви, сами може да си намерите в интернет сайтове и съответно на една много по-достъпна цена да си уредите ми 30 кг в дъмбели, две такива дръжки за лицеви опори, една тежест от 16 кг в случая тук, две постелки, напълно достатъчно за двама човека да поддържат добра форма и съответно постигат фитнес целите си. С Тони в момента все още сме в процес на отслабване, тя има да свали още няколко килограма, докато с нейния прекрасен съпруг вече сме в процес на покачване на килограми. Та за какво трябва да внимавате за румънската тяга? Тук нямаме оставяне на дъмбелите на земята. Виждате, постоянно под контрол, което означава, че и постоянно при изпълнение напрежението е в ето тази задна верига. Задно бедро, глутеус, разбира се и еректорите на гърба, няма как да ги изключим от уравнението, работят силно. Целият гръб стегнат в изометрия отново, за да не се получава тази кучешка извивка. Виждате гърба, тук реално мога да сложа една чаша и тя няма да се разлее. Това е много, много важно, за да може съответно да опазите гърба от контузии и да натоварите правилно долната част. Между другото, искам да ви покажа нещо, което Тони се е здобила. Фитили. Това и помага, тъй като тя е дама, има по-лежен захват, съответно не искаме предмишницата да е толкова огромна. Съответно и помага да задържа чрез фитилите съвсем спокойно 17 кг-овите дъмбели в ръце, без те да оказват напрежение на пръстите и на предмишницата. И така тя може с по-голяма тежест да се опитва да прогресира и да прави упражнението, без това да влияе на мускулите на предмишницата й. Нещо, за което трябва да обърнем внимание при изпълнението, е дъмбелите върват абсолютно надолу в права линия. Виждате максимално близо до пищяла. Хубаво е да сте стъпили стабилно отново на широчината на раменете, за да може да изпитвате стабилност. Не трябва да се повдигат петите, основната тежест трябва да върви именно под тях. И разбира се, трябва да използвате връзката между мозъка и мускула. Когато извършвате движението, буквално в неговия финал отново стягате седалището и глутеуса, а когато навеждате надолу, се опитвате максимално да усетите, да направите контракция в задното бедро, глутеуса и еректорите, в случая свързващите мускули с гърба. След като приключихме с трите многоставни упражнения в началото, клек, военната преса и румънската тяга, е време да поработим малко за изолираната част на мускула, в случая нейното странично рамо. Така, долната част ще си почине, виждате как редуваме горна-долна, горна-долна, за да може съответно, докато тя сега изпълнява упражнението за горна част, долната и част да си почива. Тук
виждате, Тони не може да изпълнява с 7 кг. И виждате, ако и вие сте дама, която не може да изпълнява с 7 кг, как е пригодила своите дъмбели, така че да може да изпълнява с една по-ниска тежест, тъй като няма по-малки дискове от 2,5 кг, заедно с дръжката става 4,5 кг. Не така? Да. И така по този начин тя се приспособява и моделира. Вместо да си купува нови гирички от 4 кг, си моделира тези по този начин, за да изпълняваш 4,5 кг. Та, това упражнение е за средната глава на рамото. Тони го прави наведено, защото предното и рамо е доминантно. Изправи се, между другото, за да покажем. Ето, тръгни да правиш. Виждате, основно започва да се изпълнява движението с предното рамо. Целта е да натоварим средната глава и когато тя леко наведе гърба, средната глава на рамото става водеща. Това, между другото, не е задължително да го копирате, защото вашето тяло може да не е със същите характеристики, каквито има Тони. И това навеждане го правим специално заради нейните характеристики на тялото. По принцип цялата глава на рамото и трите глави работят, но основно трябва да го правите със средната глава, като се опитвате да държите лактите в ето тази позиция. Тя вече се изтощи много тонка, тая почини си. Просто се опитвате да държите лакътя нагоре и нека той да бъде водещ. Не е нужно да сгъвате ето така ръцете и да махате с буквално като някаква чайка. Хубаво застанете така, извъртете ръката, да може лакътя да бъде водещ. И извършете движението като го контролирате. Контролирате и в двете позиции. Както в изходящата нагоре концентричната, така и в ексцентричната част на движението. Между другото, едно комплексно упражнение, което може да ви бъде много забавно докато го изпълнявате, но ще трябва да си вземете ето тази специална подовка. Задължително, за да не свърчи диска напред, ако го правите по този начин, направо то не плашиш ме, човек. Супер комплексно упражнение, защото хаби изключително много калории. Натоварва както долната част, така и горната на рамената. Затова можете по средата на тренировката да си направите 3-4 серии от него с малко по-голям брой повторения, над 16, за да може да натоварите горната долна част и съответно изпотите тялото и да го вкарате в един нещо средно между кардио режим и силова тренировка. Няма как една качествена тренировка за дупа да не мине и без това така наречено инстаграм инфлуенсър упражнение магарешки ритник. Тук Тони е сложила и една допълнителна еластична лента, с която увеличава съответно напрежението. Основният работещ мускул тук е глутеуса. Като това, за което трябва да внимавате, да държите кръста изправен, да се опитвате максимално нагоре. Обхвата на движение да бъде максимално нагоре, съответно, за да може да натоварвате качествено глутеуса. И можете в средата на движението, най-концентричната част, леко да забавите тони ритъм. Ето по този начин, точно така. И съответно ще направите упражнението много по-ефективно и много по-енергоизразходващо. И за финал завършваме с едно отново комплексно упражнение за глутеус. Една вариация на хип тръста, в случая това се нарича глутеус мост. Хип тръста е едно от най-добрите активиращи упражнения за глутеус. Всяка жена според мен трябва да го прави в програмата си, но когато нямате възможност да изпълнявате качествено хип тръст, защото тук няма къде да се подпретя, изпълняваме глутеус мост. Това, за което трябва да внимавате. Тук да се чувствате стабилни, съответно най-добре ще би било краката да са на широчината на раменете, за да може да стабилизира цялото тяло. И когато тялото е в горна позиция и глутеуса съответно е най-стегнат, тук ъгълът на талата, колядната, трябва да бъде 90 градуса. Може да го изпълнявате и с тежест, да прогресирате. Ако не сте достатъчно силна, първо ви приканвам да започнете без допълнителна тежест. Когато направите чисти 15 повторения и не се затруднявате, съответно може да добавите тежест от 5 или 10 кг. И когато всеки път, да кажем, стигате си серията от 15 повторения, имате сила да добавите нови 2 повторения към вашата серия, които няма да съответно да достигнат до отказ при самото движение, можете да използвате тази система за прогресия и тогава да увеличавате товара на самото упражнение. Дойдохме с тренировката. Това беше тренировката с акцент долна част, благодарение на която по време на пандемията всъщност свалих по-голямата част от килограмите, които успях до сега да сваля, т.е. над 10 кг свалих
именно с такава тренировка вкъщи. Това беше единия вид тренировка, тренировка А. На следващото видео може да покажем и тренировка Б, защото тук мириш страхът на кекси и време да готва. И така, хора, това беше тренировката на Тони. Ако и вие искате да имате такава тренировъчна програма изготвена от мен, както за домашни тренировки, така и за фитнес, може да ме потърсите на strongandshade.bg. Букнете си един разговор с мен лично, в който ще определим вашите цели, възможности, време за което да ги изпълним и ще започнем да действаме. И ще сте на местото на Тони на това море и тази година. Това беше най-хойте крака, а? Не дей, не дей. Айде, очаквам ви. Чао, чао.